Може ли да ме обичаш, тайна пак да пазя ли? Давай целуни ме, беше сладко, прегърни ме. Може ли да е различно, как да продължа да вярвам? Ти ми беше като филм, но в живота втора серия няма. Аз бягам, а ти гориш, говориш тихо, не е любов това. Когато сърцето ми крещи, играеш ли си? Продължавай, себе си излагай. Мене не успя. Можех и да те убия.